кажа една хубава поговорка. Русото дразни, ама и празни. Русо главно няма. Сигнал ми дай. Добре, окей, аз ще започна без да ми дадеш сигнал. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бейбе, намирам се в най-гореща точка на Велинград. Ното, тази вечер, нощта така като слушаме регетонска, бърза, испанска, ще бъде много горещо, така че останете с нас до края на видеото. Колко номера на бивши гаджета имаш в телефона? Зависи, аз ги трия повече. Един. Чувате ли си? Не. Добре, поне Коледа, че сетиш ли му? Не. Рождение ден? Не. Ако умреш, ще му кажеш и Бог да те пусти. Да. Да почувам. На това му се вика женска солидарност. Здравейте, добре дошли! Ей, това е приказка вече. Тук имаме едно свещено питие. Ще може ли да пия? Дали може? Да пия. Разбира се. Тук трезви хора няма. Значи в Ното няма трезви хора. Ела си до мене, прегърни ме, да се почувствам и аз жена. Хора, можем ли да бъдем приятели с бившите? Според мен не. Не. Не, нали? Не. Аз съм на същото мнение за мене. Не, абсолютно когато... не. Смисъл, ако сте приятели, значи не сте имали никакви чувства. Точно така. Когато има любов, много трудно се случват нещата да отидат към приятелство, нали? Да. А ти колко номера на бивши гаджета имаш в телефона? На всички. Ти да не си телефонен указат? Да. Аз съм Ивка Бой. Ти си Ивка Бой, аз имам раздвоение на личността. Това е Ивка Бейбе в мъжки вариант. Разкопчай се като си Ивка Бейбе, бе. Ще ме видят и ще ме познаят. Слушай сега, можем ли да бъдем приятели с бившите си гаджета? Не. Защо така? Ма я се разгърни малко, дошла си на дискотека, моля ти. Ама сега се приличам на проститутка. Не е вярно. Добре, че моята майка го гледа само с така, половина около милата. С майките им общуваш ли поне? Не. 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 Нямаш нужда да правиш големия слалом. Няма смисъл. Да, добре. И сексуални намеси? Не. Просто еднократна употреба. Даже малко по-малко. Прекаляваш. И цялата работа за 2 минути накрая. Не. Не. 10, 20, 30 за другите. Да. Вие сте имали някакъв проблем или с алкохол? Напивала ли се някога? Не. Добре. Така, ето, искам, демонстрирай велинградската сила. Чакай, искам да го пипна. Да го пипна само. Да го пипна. Не парадирам с това. А с какво парадираш? С нищо. Нищо. Аз не съм с гаджета. Ти тази вечер си коч компания. Да. Що си дошъл? Да се забавлявам. Тук правилният отговор беше да ме видиш. А колко номера на бивши гаджета имаш в телефона? На много. Това, значи искам да ти кажа, че живота е като брошура на Kaufland. Ако намериш по-добра оферта, веднага скачаш. Разбира се. Да, ето лав за TikTok. Стоиш на гадното. Той е един единствен мъж, по принцип мога да си позволи лукса да ме пита. И това е той, дето ме чака вкъщи. Но ще ти позволя и на тебе, давай, айде. Що си без обувки? Суеверие. Добре. Стискаше ми на малкото котре и не мога да си задам въпроса как да станат нещата. Имах подсказка тук от Боби, че трябва да те питам теб. Кажи ми сега, можем ли да бъдем приятели с бившите? Може да. Да. Ти така Зависи. ли правиш? Последния път за какво се обани на бившите? За секс. Призна си. Обичам хора, които си признават. Колко номера на бивши приятелки имаш в телефона? 6-7. Другите са непознати. Колко бивши приятелки има? Нямам толкова пръсти, извинявай. Така, едно. Такси. Ти така ли си го записал? Такси. Слушай сега, можем ли да бъдем приятели с бившите гаджета? Много сложно. По-скоро не. За мен е почти невъзможно. Не става. Скоро не. А ти колко номера на бивши приятелки имаш в телефон? На всичките да не им дигам като ми звънат. Това е добра стратегия, добра тактика. Стискам ти ръката. Можем ли да бъдем приятели с бившите? Не, никога не. Със сигурност не. Биче карти просто не става. Не. Абсурд, това е златно правило. Съгласен съм, а колко номера на бивши приятели имаш в телефон? Нито един. Нито един. Браво. Какво трябва да се случи, за да бъдем приятели с бившите? Нищо. А ти... Не трябва да бъдем приятели. Защо? Защото са бивши. Значи, ако е бивша и повече не се занимаваш. Защо така?
Еми, защото сме прекратили отношения. Кажи сега, можем ли да бъдем приятели с бившата и си кажат? Никога. Никога! Не! Що ме бивша края? Не. Веднъж дъвка на вулканка не може да се преработи и да стане суджук. Да, това е истината. Можем ли да бъдем приятели с бившите? Не, няма Не. как. Няма как. Няма как да се случи. Бивша никога не се връща. Значи, как беше? Кръв повръща, бивша не. Да, никога. Бивша не връща. Никога. Да. Здравейте, скъпи приятели, намираме се в ното до мен едно алфа момиче. Лидия, здравей, как си? Здрасти, бе, добре съм ти, как си? Супер добре изглеждаш. Време на деня. Винаги свежа и на кеф. Слушай сега. Ако ви изглеждаме свежи и готини, значи се справяме добре в Мисля, живота. че им изглеждаме. Поне ти се справяш. Поне ти пълниш картинката. Слушай сега, задарах един въпрос вънка на хората, ще го задам и на тебе. Според тебе, можем ли да бъдем приятели с бившата ни гаджета? Зависи колко лошо е било това, което да докара този човек да бъде бивш. Но, ако няма нищо между двама души, защо да не могат да запазят на нормални отношения? Може би приятели силно казано, но Хора, здравей, здрасти, честит рожден ден, честита Коледа, Нова година. от уважение, пак казвам, стига човека да е бил човек с вас по време на връзката ви. Имаме факт номер едно. Според мен, да ти кажа честно, като има любов, малко трудно после да станем приятели, но Много зависи. Хората са различни, всички взаимоотношения са, така че не можем да коментираме нищо е шарен. извън нашия опит. Да. според тебе на какво трябва да мирише една жена? Според мен, независимо жена или мъж, трябва да мирише на чисто. Хора, капете се не само в неделя, Да, но и другите дни да използваме вода. да, и вече ще преминем в друг смисъл, но ако може човекът да мирише на добро, ще е супер. Как мирише доброто? Аурата, енергията, да се усеща, че си чист човек, че си готин, че си пич, че си с чисти намерения към хората. Такива хора трябва да има повече, със сигурност. А колко време отнема на един човек да каже думата обичам те? Аз мога да говоря от своя гледна точка. Лично на мен ми отнема много време, но може би е защото много трудно допускам хора до себе си. Много си ценя пространството. Нормално. Мисля, че съм се погрижила да съм добър човек и за това е много важно кого допускаш в живота си. И лично на мен ми отнема, може би, повече време, отколкото на другите, но пък накрая си струва. Добре, 6 месеца, година, 2, 3. Не знам. На теб колко ти отнема? Ами, често да ти кажа, ме ми се случва и на втората седмица, но това вече трябва при екстремни Ето, обстоятелства. няма как да кажеш. Зависи от човека, зависи от експириенса и зависи с какъв човек си се събрала. Животът е много шарен, казваме едно голямо чао, целувки, капете се не само в неделя и казвайте думата, обичам те по-често. Чао! Бай!